Ще има ли Майнкрафт? Не. Това изглежда готино, направено от Rockstar, така че не очаквам да бъде кой знае колко интересно, но все пак да видим ден. Оу, добре, изглежда интересно. Леле, тунелче. Много тъпо се завъртях. Не знам как и защо. Защо се завъртя тъпата кола? Е, брат, спряме. Нямам никаква идея защо се завъртя колата. Нещо не взех за воя като хората. Добре, да, трети съм. Живи и здрави. Кой първи? Крадеца пос Алекс Чо. Ел, това бавното го много мразя. Отврат. Има къде да се фейлва, все пак е на две обиколки, пък иде толкова кратко, 62 чекпоинта. Баба Васе, какво? Защо пък баба? Айде да полетим! Леле, аз правя в дупката. Уху! Айде, настигнах ви. Айде, господин крадец. Айде! Бай! Уху! Еба си дрифта направих. И господин крадец. Опасна работа си. Това може би е крат на първата обиколка, maybe? Охо, не, има още доста. Газ, газ, а! Не, ръбчето! Не, одит! Живи, здрави! Сега няма настигане. Няма настигане сега. О, е тука. Тук има шанс да го засече, ама не, това е твърде лесно. Алеле, мале! Добре, е тука! Това ми е шанса. Да! Йес! Поправих си грешката. Сега обаче ще си взема от буста взаимно и това е малко прецакана работа. Ето, казах ви, че е прецакана работа. Заби ме като пирон в кисело мляко. Оле-де! Ух! Това беше откачено. Някой дори не е тръгнал. Спартачето. Първата обиколка е готова! Мале, ще успея да си задържа първото място и тая обиколка? Сега ще разберем. Преди тука го фелнах. Сега да видим обаче. Добре, всичко изглежда прекрасно. Това го направих, това го направих. Супер. Взех си за войчето. Еми. О-оу. Тия въздуха удари и много ги мразя. Оу! Мале, как ще... Ахооо! Той се удари! Йес! Йес, той се удари! Така! Еми, пичове! Валя късмет, за сега съм винаги първи. Три състезания, три пъти първи, ама едното да не забравяме, че господин монстър ми го подари, така че... Лъв за него и да се опитаме да спечелим и това! Три състезания подред! Можем ли го?
Аз го вярвам пък, да видим. Опа, малко изгубих контрол тука над колата. Не остана кой знае колко. Така. Мисля, че половината вече го минахме. Я да видим. 25 от 62, добре. Не половината, но... Горе-долу. Ехе, те още са в тунела. Добре. Само без да бързам. Само без да бързам и работата ще стане без проблеми. Така. Вече половината е минато. Красота. Ооо. Какви обрати само се случват? Това е нещо невиждано. 711 вилера хайп! Двайсет! Добре. Това е може би последният тунел. Оле-ле, мале! Тука рискувах мъничко. Мерси за лута, бро, лов за теб! Е, тука той преди се провали, а сега го направих повече от прекрасно! Супер! Дори не се ударих! 57. Тук ще го направя без газ, за да може направо тук да скоча. Господин Крадец отново е зад мен, но! Finish him, bitches! Така, 3, 2, 1. Дали ще продължим серията? Сега ще разберем. Ох, как ми шиваха. Ох, как ми шиваха. О-о-о. Има ли спасение от тази позиция сега обаче? Има ли спасение? Не. Еми. Найс. Нямам шанс за първото място. Какво стана с английския канал? Ами нищо, просто не съм качал, нямам време. I can fly. I believe I can touch the ramp. Please, please. Пълса, брат. Пълса. Но це просто не виждам друг начин. Ла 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 ла. И той, пич ми открадна номера. Е, не бе! Е, брат, ти видя от мен, нали? Файрхех ще, пети съм. Хе-хе-хе-хе. Да си шибам трикчетата, да си шибам. Видява се ето как го прави. Казах ти! Мазни копирачи! Така. Йоу. Да си шивам късмета! А! Най-накрая! Ох, добре, направих го! То нищо не се виждаше, това беше адски трудно тука. Така. Няма невъзможни неща! Ох, какви са тия са простоти? Какви са тия глупости, моля, моля? Оле-ле, боже! Накъде?
Дали остава още много? А, 16 чекпоинта са, добре? То не са много. Проблем обаче колко време ще ги правим. Охо, настигаме другите. Йес, това ми харесва. Това ми харесва, че ги настигаме. Добре, тук виждам лоурайт. Аз тия ги умея уж. Умея аз, ама не. Не съм ги овладял. Стихии такива. Пети. Окей. Имам шанс да стана трети. Сте успяли, пичове? Дали? Дали? О, да. Не! Ох, леле, късмет, че не гръмна. Трети съм! О, да! Е, не. Е, не. Тука нямам вече скорост. Шадъл Бойчо финишира първи. Втори може би ще бъде крадеца и аз ще бъда третото синче, което ще завърши може би. Ако всичко върви по план. Та, кола нещо няма душа. Така. Не. Окей. Супер приземяване. И може би ще ранкъпна, ноп, далеч съм от ранкъп. Така. Ей, кисло мляко. Бум. Господин крадец все още не е завършил, а то стават още много мъничко чекпончета. О, добре, надолу сме. Какво те мъчи, крадец? Да видим, той нещо не може да се справи с нещо. Сега ще видим. Мале, ама той е много дълго било, бе. То затова може би. Wrong way. Абе, не е wrong way, бе. Просто това като си е на майната, какво да направя? Мамо! А той ме чака на финиша или какво? Чака да завърша. По-скоро той да завърши. Ще завърши назад, нали? Еми, мерси за второто място,